И какво става, хора? Аз съм Xprото и това е епизод на GTA San Andreas Multiplayer. Промацепиш. И да, хора, това ще може би първият епизод в българския сервер поредица. Но също така, хора, очаквайте и епизоди в Лартика на PvP да снимам. И нещо такова. И така, хора, в този първи епизод в този сервер ще ви покажа как да печелите пари в серверът. По много лесен начин, по много бърз и лесен начин. Първо за 5-10 минути може да скарате 100 000, някакво такова. Аз само ще ми демонстрирам. Извинете, ако сега малко гадно карам или бавно пиша, има много клавиатура и сега ми е леко странно. Но както и да е. За целта отивате на наклончета Lava Air. Ето ни и нас там. После като дойдете, нали, пишете наклончета отново верно, извинете, старт DP. Не с DP беше. Ето, ти пусна дрифт точките. Така. И сега, какво правите? Правите ето и така. И катвате най-долу каш, дрифт кеш. И да, хора, както видите, направихме 9000 и 400 точно. И ето ми ги дава. И ще ме блъскай. Аз съм правил към 40 000. Но съм се возил в кола с Speed Hack. Аз не ползвам хак, нямам хак. И да, хора, както видите, направихме 23 210. И така, по този начин вадите абсолютно много пари. Всъщност забравяйте, че може и да работите, да правите стънтове и тем подобни за плюс бонус пари. Но както видите, това е най-ефикасният и най-бърз начин да правите пари в този сервер на SAMP. Ето, както видите, Drift Cash. Ето, всеки път правя към 15, 20 000, 10 000, което е супер. Всъщност може да не на лавай, просто ви трябва такова с гладко място, да няма дървета или скокчета или там тем подобни пречки. Така. Ами да, хора, това ще бъде гордо от това клипче. Да, да съм ви помогнал и да ви харесва клипчето. Също така, ако ви харесва, може да оставите по един коментар да се абонирате за моя канал, за да следите всеки клип, който качвам. И да, добре, хора, очаквайте още на SAMP и на PvP, както казах. Добре, хора, ще се видим следващия път, когато се видим. Чао!